се вече става, ще няма да бъде Петър Губчев. Господин Губчев, че си тук бе, заповядайте за коментар. И за разлика от предишния ни мач, когато Демитив Пловдив в тая победа имаше малко по-други силни страни. Чисто футболните неща качели и отстъпиха место на голямата борба. За мен лично обаче тая победа е по-ценна. Ние не еднократно и миналия сезон и сега сме показвали, че разчитаме само на тая борба и на отборния дух и точно срещу Левски. Но показахме в най-добра светлина, според мен. Макар че, пак казвам, не чак толкова много футболни достоинства имаше тази среща. Благодарим за правите за въпрос, Шалян Глатев. Не проча, как ще коментирате от мене го на Елио Мартинс на края? Не стана ясно всъщност. Това беше причината да се види само. Фал. Нарушение? Аз го хватай. Добре? Го хватай. Ми, предполага. Аз това, като ги върши, кое ви е вас, ви питам, да си позволите ли към коментар ви съдята и как ви се видя мача? Мисля, че достатъчно добре ми познават и излишен въпрос. Има тренера, които коментират съдите, да се известни. Обръщате се към тях. Други въпрос, колега. Не съжалявате, но не хубчев, че постигате по-убедителна победа, каквато сте имали съставите. Не, значи, първо ние не сме имали толкова много положения за такава убедителна победа, след това да говорим при това развитие на мача за убедителна победа не е сериозно срещу Левски. Тая победа е така постигната е още по-сладка за мен. Колко важен е този успех с оглед предстоящите мачове си договори за вас и с Черноморе? Преди малко ме попитаха ваши колеги за това, че не знам си от колко време не сме Берой не побеждава Левски, но това са 3 точки. 21. За 21 година няма да им дадат 20 точки. И една. Тая насока матча е точно толкова важен, колкото и предишния, колкото и загубените 3 точки в Гоце Делчев. Дай Боже да няма контузия, колкото знам само тая рана на главата на Славен Крумов, с което се надявам така да не му създава притеснения за следващите матчове. И следващия важен матч. За Здравко Илиев, какво е ситуацията предварително беше смяната? Да, ми не е сериозна работа. Поне това, което ми каза доктор. Доволен сте от момчета, които се включиха като резерви? Раздаваха се поне според мен доктор. Мисля, че и вие видяхте. И предишния матч влезна Мартин Райнов, който дълго време не игра, влезна с огромно желание. Сега и тримата влезнаха с огромно желание. Игнат Дешлиев, не знам дали не мой дебют, но един от малкото матча, които играе, видяхте с какво желание. Това момче не загуби един единоборство, точно тази цел го пуснахме. Тъй, че ние на това разчитаме, аз познавам момчетата вече доста добре и те мислят, че започват да вярват в това, което изповядваме, че само така като отбор могат да бъдат някакъв фактор, въобще ако сме фактор в българския футбол. Трудно ще разчитаме на индивидуални футболисти да ни решават мачовете или голове да ни вкарват, ние разчитаме на всички. Аз видях огромно желание в тримата, които гледат. На фона на очакванията в края на матча вие да се върнете в защита, противно организирахте доста атаки, включително и този гол, който не знам доколко беше нарушен. То винаги е така, когато отборът безогледно се хвърля напред само с дълги топки да изравнява, риска от такива контратаки е много голям, тъй че ние получихме нашите шансове. Аз мисля, че можеше и по-добре да се възползваме от тях, но не сме още такъв голям отбор за да и такива рутинирани състезатели, за да използваме точно тия малки моменти. Добър въпрос, колеги. Ако трябва, те благодарим.